10 метра мръдна от нас и се увърте. Гледай го къде се увърте това. Леле. Не, от тук отдолу изглежда по-добре. Леле. Абе, 10 метра бега и се увърте. Сега, че има каскади. Съм готов да го ловим. Я гледай. Ти не си пил преди да дойдеш, бе. Него мръдна 5 метра, те го къде се увърте. За малко да строши Шваро. 1000 лева. За малко да строши Шваро, удари го дървото. Сега го гръмни. Абе, Ванка, ти верно май си пил преди да дойдеш.